В малкото село Мушахар в Индия, сред прашните пътища и бедните къщи, живеело дете, което Индия никога нямало да забрави. Това е историята на Амарджит Сада, момче, което се превръща в най-младият сериен убиец в историята. Амарджит е роден през 1998 година в семейство от най-ниската кастова система. Семейството му било изключително бедно, а животът му тежък, но никой не подозирал тъмната страна, която криело 8-годишното момче. Всичко започнало с шокиращо престъпление, което най-близките му прикривали. Амарджит убил собствената си 6-месечна сестричка. Да, дете убило дете. Родителите му знаели, но вместо да го предадат, решили да мълчат, защото го смятали за семейен въпрос. Само няколко месеца по-късно Амарджит убива 9-месечния си братовчет. Отново семейството мълчи, но третото убийство било различно, то разтърсило цялото село. През 2007 година Амарджит отвлича 6-месечното бебе на съседите си, отвежда бебето до близка нива, убива го с тухла, погребва го и след това се връща в къщи, сякаш нищо не се е случило. Когато съседите откриват тялото на бебето, викат полиция. Те моментално обвиняват семейството на Амарджит, казвайки, че 2 бебета вече са изчезнали от семейството. Полицаите веднага се насочват към Амарджит. Родителите не можели повече да мълчат и признали какво се е случило с първите 2 бебета. При ареста Амарджит не показал никакви емоции, усмихнал се и спокойно признал: „Да, аз го направих.“ По време на разпитите признанието на Амарджит било повече от шокиращо. Младият убиец поискал бисквити и чай при условие да говори. И тогава идва студеното признание на Сада. „Аз я отнесох и я убих с тухла. Всъщност не почувствах толкова много вълнение, когато се опитах да я удуша, защото тя не отвръщаше на удара. Ето защо избрах тухлата“, казва Сада на полицаите. „Тя спеше. Отнесох я малко настрана, убих я, след това я погребах.“ По време на разследването станало ясно, че Амарджит не просто е разбирал какво прави, той изцяло се е наслаждавал от собствените си действия. Според експертите, момчето най-вероятно страдало от психично разстройство. Амарджит бил настанен в психиатрична клиника, защото бил твърде млад, за да бъде съден. Той останал там до навършване на пълнолетие, след което мистериозно изчезнал от публичното пространство. Днес Амарджит Сада е на 26 години. Никой не знае къде е и дали тъмната му страна е останала в миналото. Но едно е сигурно – неговата история е ужасяващо напомняне за това колко сложна и мрачна може да бъде човешката психика.